Овощарите в Кюстендилско с притеснение очакват и следващата стопанска година. След масовото измръзване на реколтата в голямата част овошки и по-малко зеленчукови насаждения, надеждите за добри добиви са плахи. Много от тях се замислят дали да се преориентират към друг вид поминък. Аз смятам да се откажа изобщо от трайните насаждения. Защото първо, природата е неблагосклонна две години. Второ, конюнктурата на пазара е лоша. Т.е. ако приемем, че се произведе много реколта, ако приемем, че тази година, следващата, 2018, ще има много реколта, гарантираме цени от порядка на 60-70 стотинки за черешите. Това е масово явление, ще се получи, защото ще има свръх предлагане, а няма кой да го изкупи. Пресната консумация за района е почти невъзможна, защото е разнородовия състав. Не знам дали са ви казали в института, но тук има 40 до 60 сорта и когато тръгнеш да предлагаш на определен търговец сортов състав. Просто не може да намериш количество от един и същи сорт в еднакво състояние на зрелост. Това е проблем за пресната консумация. Има преработвателни предприятия, за които максимума, който могат да дадат, е 1 лев. Тоест 60 до 80 стотинки на пунктовете до левче, защото след ако има по-висока цена, те няма как да си реализират реколтата. Говорим за сушилните. Хладилници за момента в района няма за замразяване, но дори да има, там също цената е ниска. Преработването във вид на сокове и джусове е с трето-четвърто качество на черешата. Пак говорим за ниска цена. И ако приемем, че тази и предната година берачите стигнаха до 50-60 стотинки на килограм, забранена 1 килограм, може си представите до година какво ще стане. Свръхпроизводство, берачите ще търсят поне 30-40 стотинки, пунктовете ще дават 60-70. Овошките в Кюстендилско бяха попарени от студа на два пъти. През януари, когато в котловината температурите паднаха до минус 23 градуса и през април, когато оцелелите плодни пъпки бяха завързали плод. Така реколтата беше унищожена почти на 100%. От Института по земеделие в Кюстендил са категорични, че такава мразовита година не е имало от поне един век в региона. Учените вече са направили своите заключения предвид променящите се климатични условия, кои сортове череши са най-издръжливи и стопаните трябва да засаждат. Ние можахме да преценим много от сортовете, както ябълки, така и череши, кои от тях издържат на студ, за да може да ги включим по-нататъч в селекционния процес. Института е разположен в най-ниската част на котловината. И тук се случват, ако е студ, най-големия студ, ако е топло, най-големата горещина. По този начин се преценява цялата селекция, национална и тази, която е от внос. За да се види кои сортове може да ги подадем на производителите. Стопаните в Кюстендилско вече очакват да получат обезщетения. Парите ще бъдат скромни и едва ли ще покрият щетите. За Валери Йовев, политиката на държавата към сектора трябва да се промени, за да се запазят и малкото останали да развиват земеделие. Ако приеме, че 8-10 милиона за района е нещо незначително, за мен това е смехотворно твърдение. Те и сортоизпитванията, не знам как ги провеждат тук в института, но загубата, която е в района, е толкова между 8 и 10 милиона. Ако това е цената да се сортоизпитват продуктите, да, може би да имат някакви наблюдения колегите, но какво означава загубена реколта на 80-90%? Миналата година беха 20 лева обезщетенията и тази година много малко от колегите си подадоха заявление за обезщетения. Те, които са ги подали, доколкото знам, ще са около 200 лева. Задава се следния въпрос. Как мога да знам аз, когато подавам заявление за подпомагане, какви пари ще получа? Никой не може да ти каже. Казват ти, след като се направи комисиите, след като минат, след като гледат, и то наистина е така. Има определена сума, да кажем 10 милиона. Примерно казано, колкото заявления са подадени, те ги разделят на декарите. Но това става 3, 4, 5 месеца след, даже доколкото знам, още не са си получили колегите парите. Тоест неизвестността, дали да подадеш документи или да не ги подадеш. За Агро ТВ, Снежана Любенова.